чакам го. На този фон ни предстоят важни решения и нелека дилема. Как да направим така, че възможно най-бързо да започнат преговорите, да дадем съгласие за начало на преговори на Република Северна Македония за интеграция в Европейския съюз, като в същото време поставим ясна бариера пред воинстващия македонизъм, защитим правата на македонските българи и отстоим нашата история, култура и идентичност. Решаването на тази дилема изисква отговор на много и нелеки въпроси. Какви гаранции трябва да постигнем в двустранен и в европейски формат? Как процесът на интеграция да бъде устойчив и необратим? Какви са факторите зад ключовите проблеми на нашите отношения? Какви са движещите сили? Какъв е техният генезис? И как те се отнасят към нашите дългосрочни политически цели? Какви политики и ресурси са необходими, така че е възможно най-бързо и всеобхватно да развиваме нашите отношения? Пак казвам, да постигнем нашата стратегическа цел. Възможно по-бърза интеграция на Република Северна Македония в европейските структури. И ясно е, че тези въпроси са тежки. Ясно е, че не всичко е черно и бяло. Ясно е, че трябва да търсим да се пресекат някъде нашите интереси. Ясно е, че трябва да търсим компромиси. Но когато говорим за компромиси, искам откровено да споделя, че аз като президент на Република България не мога да направя компромис с правата на македонските българи. Защото тяхното равноправие, заедно с другите държавотворни народи, трябва да бъде гарантирано в Конституцията на Република Северна Македония, редом с другите народи, оправомощени там. За да може тези хора, много от тях, български граждани, нека не забравяме, да могат да се интегрират пълноценно в икономическия, социалния, в политическия живот на нашата съседка. А това, между другото, е категорична бариера за прекратяване на процесите на дебългаризация. Не мога да направя компромис с нашата история, нашето културно-историческо наследство и идентичност. Няма как да приема мултиперспективният подход към нашата обща история. Няма как да се съгласим с кражбата на история, с нейната подмяна, фалшификация, защото това не води към устойчиво решение и пълноценна интеграция. Изключително важно прекратяването на езика на омразата, неговото изкореняване. И то започва с смяната на учебниците по история, по география, с отразяване на историческата истина. Но аз не мога да приема, че младото поколение в нашата приятелска съседка се възпитава в дух на омраза към българите, към всичко българско. Това е абсолютно недопустимо. И ние няма как да го приемем, защото сме отговорни към бъдещето на нашите две страни и техните отношения. Няма как да вървим напред, ако не се разкрият архивите на УДБА, за да стане ясно за хилядите пречупени човешки съдби, преследвани, избити хора, само заради факта, че те са решили да продължат да се наричат българи. Не го казвам с някаква дори и оттенъкна идея да търсим възмездие. Не. Но така както всички държави от Източна Европа изживяха своя катарзис за скъсване със своето тоталитарно минало и поемане по пътя на демокрацията, така не може
и Република Северна Македония да направи изключение за скъсване със своето тоталитарно минало, с идеологемите на комунистическия интернационал и с устойчиво поемане по пътя на демокрацията. Не мога да направя компромис с нашата отговорност като демократична държава към бъдещето на Европейския съюз. Ако в момента в някои от европейските институции, в някои от нашите партньори не се осъзнава дълбочината на историческият проблем и потенциала на македонизма да дестабилизира Европейският съюз в бъдеще, то ние сме отговорни. Ние сме отговорен и лоялен член на Европейският съюз и ние не трябва да допускаме, както тук виждам посланник Райков, ще използвам негова фраза, да интегрираме, ние трябва да интегрираме партньори, а не проблеми. И по този начин да покажем своята отговорност и лоялност към Европейският съюз. Ето с тези неща, като президент на Република България, аз няма как да направя компромис.